Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате, скъпи приятели. Никола Николов повдига една много интересна, много дълга тема за това какви промени ни очакват във Формула 1 през 26-та година. По-скоро има ли яснота относно активната аеродинамика, за която се говори, наистина ли два от елементите, примерно на задното крило, ще бъдат с променлива геометрия, дали това, което той е намерил като информация, е вярно за по-малки автомобили с по-намалено междуосие, по-малки гуми и така нататък. Дали ще има керсове с използване в тях на графен, много по-ефективен, много по-лек материал и така нататък. Какво е развитието и в Индикар в тази посока за 24-та година за движещите системи. Значи това, което наистина има като тенденция, по-скоро като желание за 26-та година, защото правилата още не са формулирали извън това, което има яснота по него, а то е свързано с задвижващите системи и разпределението 50% на 50% при използването на електрическа енергия и двигател с вътрешно горене, но със специално гориво. Там също може да настъпят някои промени. Знаете какво поиска Кристиан Хорнер през последния сезон във формулата, но по отношение на изграждането на автомобилите наистина трябва да се види вече какво точно ще изисква ФИА, защото колите трябва да бъдат направени, но тя пък въведе ограничение да не се пипа нищо до края на 24-та година, само през 25-та да има време да се направят, така че всички да стартират от нула в началото на 25-та година. И наистина тези теми, по които всички в момента спекулират по един или друг начин, защото никой не е 100% сигурен, са безкрайно интересни. Сега, това, което със сигурност се знае, че има желание, има много сериозен, сериозно влияние от страна на огромна част от отборите, от пилотите, колите да станат по-леки, за да има наистина повече изпреварвания, да бъдат по-удобни за каране, да има изобщо по-добра техника. Дали това ще стане чрез намаляване задължително на разстоянието между осите, в момента то е около 3,60 м, или ще стане чрез намаляване на теглото по друг начин, нали, с изисквания, които са различни от настоящите, но как точно това ще се сблъска с изискванията за още повече сигурност, нали, крас структурите са, все пак са доста тежки, е друг въпрос. Що се отнася до гумите, не, няма да станат по-малки, нали, ще станат 18-инчови. Въпросът е, че може би станат по-тесни, което също ще позволява и малко повече изпреварвания и повече възможности за преминаване на един завой от три коли една до друга, например. Но активната аеродинамика как ще бъде формулирана също е много интересен въпрос. Активното окачване, доколкото ми известно, няма да се върне, тъй като това също е възможност, нали, че с активна работа на автомобила, на техниката, ти да се противопоставиш на центробежните сили и така нататък, но това са неща, които са много скъпи, същото се отнася и до графена. Значи по-скоро идеята е да се направят автомобили, които са сравнително евтини, са сравнително по-лесни, така достъпни на пазара материали, нали, да не се отива отново в използването на берили, нали, сложни скъпи материали. И автомобили, които са сравнително евтини от една страна, от друга страна автомобили, които ще се изпреварват по-лесно, ще се карат по-лесно. Пилота ще има допълнителни възможности за атака, нали, извън ДРС-а, чрез тази активна аеродинамика, но пак казвам, поне аз не съм намерил така достоверна информация за това как точно ще бъде формулирано всичко. Нали? Защото имаше и много спекулации, пак така ще ги нарека, свързани с това, че ще може пилота да променя примерно по един или по друг начин въздушния поток в автомобила, нали? Да затваря определени елементи от обтичането на колата, да отваря други, нали, шлюзове, както има активна аеродинамика в много автомобили, за да се подобри чарното съпротивление, в същото време да се охлаждат добре всички компоненти в автомобила. Много неясноти има. Сега по отношение на това в Индикар как ще се случват нещата до година, честно казано не знам, и на овалните трасета как ще се контролира
използването на енергия от страна на пилотите. Предстои да видим дали това ще послужи като някаква база за това, което може да се промени за 26-та година във Формула 1. По-скоро не, защото няма обмяна информация между американските серии и Формула 1. Формула 1 просто се отива към едни модерни, наистина много интересни автомобили, които обаче ще бъдат доста различни от това, което има в момента. Според мен във всяко едно отношение те ще се променят. Значи и като визия дори ще имат различен така профил от това, което има в момента. Ако се появят и допълнителни аеродинамични компоненти, които пък ще са свързани с безопасността, нали, нещо, което има Формула е примерно обтекатели зад задните гуми, за да не може да има контакт на предна гума с задна гума, излитане на колата, каква ще бъде тяхната функция, тяхното тегло. Това всичко предстои да бъде уточнено и ни предстои влизане в една нова ера. Така че няма сигурност по отношение на това как точно ще бъде въведена активната аеродинамика. Един от вариантите е да има промяна на ъгъла на атака и на предното и на задното крило. Сега дали, както е поставено във въпроса на Никола, ще бъдат два елемента, които ще са с променлива геометрия или само един, е въпрос, на който поне за момент аз не намирам отговор. Дали ще има намаляване като цяло на големината на автомобилите? Със сигурност, вероятно, да. Дали ще има използване на някакви по-екзотични материали? По-скоро не. Ще има ли промяна в гумите? Също със сигурност ще има промяна в гумите. Дали по какъв начин те ще бъдат изградени? Това също предстои да се види. Те ще бъдат пирели, това е със сигурност. Вече се водят разговорите как точно да бъдат изградени те. Вероятно, всеки един от автомобилите със сигурност ще има по-малък брой гуми за един уикенд. Това също е потвърдено, за да бъдат и по-евтини така, като производство годишно за компанията с по-малко въглеродни емисии, които да се отделят. И вероятно ще има много други компоненти, които те първо ще се изясняват. Факт е, че всички в момента работят най-вече по изграждането на двигателите с вътрешно горене. Знаете, на такива много специфични едноцилиндрови стендове се изследват процесите, които трябва да бъдат през 2026 и нататък с синтетични горива. Audi включително разкриха, че много активно работят по своята програма. Няма нищо общо. Цялата информация, която беше разпространявана, и те слухове, че са на път да се откажат. Не, и те работят в тази посока. Беше забранено, но между другото, на отборите пък да ползват информация от доставчиците си на горива и на масла, които пак ще бъдат различни за следващия период. Това е много интересно, защото и Mobil, и Shell, примерно, разработват специални продукти. Едните с Ferrari, другите, примерно, с Honda или с част от останалите отбори. Така че много-много неща могат да се случат и постепенно, според мен, ще разбираме какво ще бъде формулирано като правила за 26-та година, но формулата трябва да е различна. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.